Хей, Коледа наближава, но знаеш ли, че Коледа има и тъмна страна? Със сигурност си забелязал, че има доста потиснати и тревожни хора наоколо и може би дори си чувал, че по празниците самоубийствените мисли и депресивните настроения доста се усилват. Навсякъде виждаме запалени коледни светлини и лампички, но има хора, за които между лампичките е тъмно. Може би познаваш такива хора, може би ти самия си един от тях. Никак не е лесно да носим това настроение, когато виждаме толкова радостни хора наоколо и за жалост това радостно настроение не винаги е възможно просто да ни увлече. Понякога потиснатостта вътре в нас е толкова силна, че напротив, външната светлина я прави още по-гъста. Но аз мога да ти дам ключ как да се опиташ да минеш по-спокойно, по един добър начин, как мъничко да запалиш една свещица или дори няколко лампички вътре в себе си по време на тези празници. И ако искаш да научиш как, заповядай на 14 декември на моят вебинар.